Семейството на Кенан Ибрямов няма спокойствие след смъртта на 32-годишния мъж. Техният живот се преобръща на 3 ноември 2017. Късно вечерта Кенан отива да вземе своите родители от Шумен. На няколко километра преди града в неговата кола се удря друга. Два патрула имаше. Първия ме пропуснаха, фърлих ми чантите. На втория патрул ме спреха вече. Не можах да отида, той беше в колата вече. Според данните от техническата експертиза, ударът е с над 90 км в час, въпреки че има ограничение от 60. 18-годишният шофьор, който е взел наскоро книжка, пък е пиян, с 1,38 промила алкохол в кръвта. Той навлиза в насрещното, а жестокият сблъсък погубва Кенан. Следва дело. На него младият шофьор получава условна присъда. Като отидахме в съда, той е млад футболист. Все за това се говори. Друго няма за какво да се говори, нали? Пинал, признава се, нали, за вината, обаче признава, ама те се намалят. Много намалят. Присъдата много намалят. След обжалване, делото е гледано отново. Този път съдът налага 4-годишна ефективна присъда. Апелативният съд във Варна я редуцира на 2 години и 4 месеца. Не само законите да се приемат и да се пишат, но да се и прилагат, за да може да не се стига до тези инциденти. Сега е направил, нали, направил е тази грешка ли да го нарека, а след време, когато излезе, ако отново постъпи по същия начин и пак има човешка загуба, каквато и да е присъдата, но нека поне да усети чувството от тая присъда. Семейството на Кенан Ибрямов ще обжалва решението, като настоява за справедливост.